Разположено на самия бряг на Черно море, село Равда е едно от спокойните и приветливи кътчета по българското крайбрежие. Отвисоко се разкрива хармонично съчетание между море, зеленина и уютна курортна атмосфера. Равда се намира в непосредствена близост до Несебър, град с богата история и културно наследство, което допълва облика на района. В същото време селото запазва своя по-тих и непретенциозен характер, предпочитан от хора, търсещи почивка далеч от големия шум. Крайбрежната ивица на Равда предлага широки и удобни плажове с фин пясък, а морето тук е сравнително спокойно и подходящо както за семейства, така и за активен отдих. В района има разнообразие от места за настаняване, ресторанти и възможности за водни спортове. Погледнато от въздуха, Равда впечатлява със своята подреденост и близост до природата. Улиците водят към морето, а хоризонтът остава винаги открит и просторен. Това е място, което съчетава удобството на модерен курорт с усещането за спокойствие и лекота. Равда е не просто точка на картата, тя е част от живото крайбрежие на България, където морето и ежедневието се срещат в естествен ритъм. Започваме нашето пътешествие от въздуха и плавно се пренасяме към Несебър, един от най-древните градове по българското крайбрежие на Черно море. От високо ясно се откроява старият град, разположен върху малък полуостров, свързан с сушата чрез тесен провлак, място, където историята и морето съществуват заедно от хилядолетия. Началото на Несебър води към дълбока древност. Смята се, че първото селище тук е създадено от траките около второто хилядолетие преди Христа, под името Месамбрия. По-късно, около 6 век преди Христа, гръцки колонисти от Мегара превръщат града в важен търговски и културен център, запазвайки името Месамбрия. През вековете той преминава под властта на Римска империя и по-късно на Византийска империя, като продължава да се развива и укрепва значението си. През средновековието Несебър става част от българската държава и се утвърждава като важен духовен и културен център. Именно от този период са останали много от църквите, които и днес придават уникалния облик на стария град. Продължаваме разказа, като плавно навлизаме в сърцето на стария Несебър. Място, където всяка улица е част от историята, а всяка гледка разкрива различен пласт от времето. В стария град животът тече по кълдъръмените улички, които се преплитат между старинни къщи от дърво и камък. Тук могат да се видят останки от древни крепостни стени, антични терми и десетки църкви, сред които се открояват руините на Света София, една от най-старите базилики в региона. Музеите и археологическите обекти пазят артефакти на повече от 3000 години, разказвайки за траки, гърци, римляни и българи. По малките улички на стария град днес има десетки малки магазинчета и сергии, които продължават древната традиция на търговията. Тук се продават ръчно изработени сувенири, бижута, картини и изделия, вдъхновени от морето и историята на града. Несебър е една от най-посещаваните туристически дестинации по българското Черноморие. В активния летен сезон градът привлича стотици хиляди туристи от България и чужбина. И
така, нашето пътешествие днес приключва тук, с последен поглед към Несебър и безкрая на Черно море. Благодарим ви, че отново избрахте канала Fly with Dodo Rider и бяхте част от това преживяване. Ако ви е харесало, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате и да споделите своето мнение в коментарите. Очаквайте още много вдъхновяващи кадри и истории от България и по света. До следващото излитане!